Глава 18. Изненади за рождения ден. На следващия ден Хари сподели какво му е възложил Дъмбълдор и с Рон и с Хърмайони, но по-отделно, защото Хърмайони и досега отказваше да стои на едно място с Рон по-дълго от времето за един презрителен поглед. Рон заяви, че Хари не би трябвало да срещне никакви трудности с Слъгхорн. «Ти си му любимец», рече той по време на закуска, като замахна нехайно с вилицата, с която беше загребал доста от пържените яйца. «Не е в състояние да ти откаже нищо. То пък оставаше да откаже на малкия си принц на отварите. Днес след обед просто остани след часа и го попитай». Хърмайони обаче погледна по-мрачно на нещата. «Щом Дъмбълдор не е успял да го откопчи от него, значи той е решил на всяка цена да скрие какво точно се е случило», прошепна тя, докато стояха през междучасието в безлюдния заснежен двор. «Хоркрукси! Хоркрукси! За пръв път ги чувам!» «Наистина ли?» Хари се разочарова. Беше се надявал Хърмайони да го насочи какво точно представляват тези хоркрукси. «Вероятно са наистина някаква много сложна черна магия. Иначе защо Волдемор ще тръгне да разпитва за тях? Според мен ще ти е трудно, Хари, да се добереш до нещо. Трябва много да внимаваш как ще попиташ Слъгхорн. Да разработиш стратегия». Рон смята, че е достатъчно да остана днес след часа по отвари. «Оу, щом Бон-Бон смята така, послушай го», веднага кипна тя. «Така де, кога Бон-Бон е сбъркал в преценката си?» «Хърмайони, не можеш ли?» «Не, не мога», подвикна тя гневно и звуча като буря, оставяйки Хари доглезени в преспите. Напоследък часовете по отвари бяха доста тягостни, защото Хари, Рон и Хърмайони бяха принудени да делят една маса. Този ден Хърмайони премести котела си чак в другия край, при Ерни, без да обръща никакво внимание на Хари и Рон. «Ти пък какво си направил?» промърмори Рон на Хари, като огледа високомерния профил на Хърмайони. Но още преди Хари да му отговори, Слъгхорн прикани от предния край на кабинета за тишина. «Сядайте, сядайте, ако обичате. И по-бързо. Днес след обед трябва да отхвърлим много работа. Третият закон на Голпейлът. Кой може да ми го каже?» «Госпожица Грейнджер, разбира се», Хърмайони издекламира със светкавична бързина. «Според третия закон на Голпейлът, противоотровата за отрова, направена от различни съставки, се равнява на повече от сбора на противоотровите за всяка от отделните съставки». «Правилно», грейна Слъгхорн. 10 точки за Грифиндор. А сега, ако приемем, че третият закон на Голпейлът е верен...» Налагаше се Хари да повярва само на думите на Слъгхорн, че третият закон на Голпейлът е верен, защото не бе разбрал нищо от него. Освен Хърмайони, явно никой друг не схващаше какво обясняваше по-нататък Слъгхорн. «А това естествено означава, че ако с разбулващото Скарпиново заклинание сме установили правилно съставките на отварата, основната ни цел не е сравнително простата задача да подберем противоотрови за тези съставки, а да открием допълнителна съставка, която чрез един почти алхимичен процес ще преобразува отделните елементи». Рон седеше с полуотворена уста до Хари и си драскаше разсеяно по новия учебник «Отвари за напреднали». Все забравяше, че вече не може да разчита на Хърмайони да го спасява, когато не разбира какво става. «И така», обобщи Слъгхорн.
Нека всеки от вас да дойде и да вземе една от стъкленичките върху писалището ми. До края на часа трябва да създадете противоотрова за отровата вътре. Успех и не забравяйте предпазните ръкавици. Хърмайони вече беше станала от стола и беше преполовила разстоянието до катедрата на Слъгхорн, докато останалите в класа се усетят, че е време да се размърдат. А когато Хари, Рон и Ерни се върнаха на масата, тя вече беше изляла съдържанието на стъкленичката в котела си и палеше огъня отдолу. Жалко, този път принца едва ли ще ти помогне, Хари, рече бодро-бодро, докато се изправяше. Тук вече трябва да разбираш основните принципи. Няма подсказване и хитруване. Подразнен, Хари махна запушалката на крещящо розовата отрова, която беше взел от писалището на Слъгхорн, изсипа я в котела и запали огъня отдолу. Нямаше никакво понятие какво да правя тук нататък. Погледна Рон, който също стоеше с глуповат вид, защото до тук беше повтарял всичко, каквото прави Хари. Сигурен ли си, че принца не е написал нещо? Пошушна му той. Хари извади своя отвари за напреднали, който не го беше подвеждал досега, и отвори на глава противоотрови. Там, дума по дума, беше повторен третият закон на Голпейлът, както го беше казала Хърмайони. Но никъде не се виждаше принца да е написал нещо, за да обясни какво означава. Очевидно и той, като Хърмайони, не се беше затруднил да го схване. Нищо, пророни мрачно Хари. Хърмайони вече размахваше въодушевено магическата си пръчка над своя котел. За беда, Хари и Рон не можеха да се възползват от заклинанието, което прилагаше. Тя вече бе толкова добра на безсловесните магии, че не и се налагаше да изрича нищо на глас. Ерни Макмилан обаче пелтечеше «Специалис ревелио». На двете момчета им прозвуча внушително и те побързаха да го повторят. Само 5 минути по-късно Хари осъзна, че славата му на най-добър от класа в отварите се срутва главоломно. При първата си обиколка из подземието Слъгхорн надзърна с надежда в котела му, готов както обикновено да ахне възхитен. Този път обаче побърза да дръпне глава и се закашля от лъхналата го миризма на развалени яйца. Просто беше невъзможно Хърмайони да изглежда по-самодоволна. Трудно и беше да преглътне, че във всеки час по отвари има по-добър от нея. Сега тя изливаше тайнствено отделените съставки на отровата в 10 различни кристални шишенца. По-скоро, за да не наблюдава тази дразнеща гледка, отколкото по някаква друга причина, Хари се надвеси над учебника на нечистокръвния принц и започна да прелиства страниците с излишен замах. И ето, точно върху дългия списък с противоотрови беше драснато «Просто пъхни в гърлата Безуар». Известно време Хари се взираше в тези думи. Май някога доста отдавна беше чувал за Безуар. Точно така. Снейп го беше споменал при най-първия им урок по отвари. Камък, изваден от стомаха на коза, може да те спаси от повечето отрови. Това не беше решение на проблема с Голпейлът и ако Снейп им преподаваше още, Хари не би дръзнал да го направи. Сега обаче, случаят изискваше отчаяни действия. Той забърза към шкафа и след като порови в него и разбута роговете от еднорози и китките сушени билки, намери чак в дъното картонена кутийка, върху която беше надраскана думата «Безуари». Отвори я точно когато Слъгхорн се провикна «Остават 2 минути да знаете всички». Вътре в кутията имаше 5-6 спъружени кафяви нещица, които приличаха по-скоро на изсъхнали бъбреци, отколкото на истински камъни. Хари грабна един, върна кутийката в шкафа и хукна към своя котел.
Времето изтече, оповести добродушно Слъгхорн. Я да видим сега как сте се справили. Блейз, какво ще ми покажеш? Слъгхорн тръгна да обикаля бавно стаята и да оглежда различните противоотрови. Никой не беше изпълнил до край задачата. Макар че Хермайони бързаше да напъха в шишенцето още няколко съставки преди Слъгхорн да стигне до нея. Рон се беше предал окончателно и само се опитваше да не вдишва зловонните изпарения, виещи се над котела му. Хари стоеше и чакаше, стиснал безуара в леко потната си длан. Слъгхорн дойде при тяхната маса най-накрая. Подуши отварата на Ърни и премина смръщен към творението на Рон. Не се задържа дълго над котела му, даже се отдръпна припряно, сякаш му се повръщаше. А ти, Хари, рече преподавателят, какво ще ми покажеш? Хари протегна длан с безуара в нея. Слъгхорн го гледа около 10 секунди. За миг Хари се запита дали няма да му се разкръщи. После учителят отметна назад глава и прихна в гръмогласен смях. Не ти липсва дързост, момче! Избоботи той, сетне взе безуара и го вдигна, за да го види класът. О, същият като майка си! Е, не те виня. Безуарът наистина действа като противоотрова на всички тези отвари! С потно лице и сажди по носа, Хермайони направо позеленя. Почти готовата и противоотрова, където имаше 52 съставки, плюс кичур от собствената и коса, къкреше вяло зад Слъгхорн, който не виждаше нищо друго, освен Хари. И ти се сети сам за безуара, нали, Хари? И със кътя престиснати зъби. Ето го, първооткривателския дух, от който се нуждае всеки, заел се да прави истински отвари, заяви щастлив Слъгхорн още преди Хари да се е обадил. Метнал си се на майка си. И на нея идваш отвътре да прави отвари. Безспорно го е наследил от майка си. Да, Хари, да. Ако имаш под ръка безуар, именно него трябва да дадеш. Макар че безуарите не помагат при всякакви отрови и се срещат доста рядко, за това си струва да знаеш как се забъркват и противоотрови. Единственият човек в кабинета с по-разгневен вид от Хермайони беше Малфой. Както Хари забеляза с радост, той се беше залял с нещо като котешки болвоч. Но докато някой от двамата възроптае, че Хари пак е излязъл пръв в класа, без да прави нищо, часът свърши. Хайде, съберете си нещата, подкани Слъгхорн. И за проявената дързост, още 10 точки за Грифиндор. Като продължаваше да хихика, той се заклатушка към писалището в предната част на подземието. Хари поизостана. Мина необичайно много време, докато си приготви чантата. Преди да излязат, нито Рон, нито Хермайони му пожелаха успех. И двамата изглеждаха доста ядосани. Накрая в помещението останаха само Хари и Слъгхорн. «Побързай, Хари! Ще закъснеш за следващия час!» каза приветливо Слъгхорн и штракна златните закупчалки на куфърчето си от змейска кожа. «Исках да ви попитам нещо, професоре», подхвана Хари и си помисли за непреодолимата прилика с Волдемор. «Питай, момчето ми, питай!» «Какво знаете, сър, за хоркруксите?» Слъгхорн застина. Валчестото му лице сякаш хлътна навътре.
Той прокара език по устните си и рече прегракнало. Какво каза? Попитах дали знаете нещо за хоркруксите, защото... Дамблдор те пратил, прошепна Слъгхорн. Гласът му се беше променил до неузнаваемост. Вече не беше радушен, а стъписан, ужасен. Слъгхорн бръкна в горния си джоб и извади носна кърпа, с която попи под тапо челото си. Дамблдор ти е показал онзи спомен, заяви той. Е, прав ли съм? Да, потвърди Хари, след като реши на мига, че е по-добре да не лъже. Да, разбира се, повтори тихо Слъгхорн, който продължаваше да бърше пребледнялото си като платно лице. Разбира се. Е, ако си виждал онзи спомен, Хари, значи си наясно, че не знам нищо. Нищичко, натърти той. За хоркруксите. Грабна куфърчето от змейска кожа, напъха носната кърпа обратно в джоба си и с твърда крачка тръгна към вратата на подземието. Професоре, рече отчаян Хари, само си помислих, че това не е целият спомен. Така ли? Възкликна Слъгхорн. В такъв случай грешиш. Грешиш! Той изрева последната дума и още преди Хари да е отворил уста, затръшна след себе си вратата на подземието. Рон и Хермайони не проявиха състрадание, когато Хари им разказа за ужасния разговор. Хермайони още не можеше да си намери място, че Хари отново е успял без изобщо да изпълни задачата. Рон пък се цупеше, задето не му е пъхнал с кришуми на него един безуар. Щеше да изглежда глупаво, ако и двамата го бяхме направили, ядоса си Хари. Виж какво! Трябваше да го размекна някак преди да го питам за Волдемор. О, я се стегни, добави той отчаян, защото Рон трепна, като чу името му. Вбесен от провала си и отношението на Рон и Хермайони, следващите няколко дни Хари умуваше какво да прави от тук нататък с Слъгхорн. Реши сега за сега да го остави да си мисли, че е забравил за хоркруксите. Наистина беше най-добре да го приспи с измамно усещане за сигурност, преди отново да премине в настъпление. Тъй като Хари не продължи да разпитва повече, преподавателят поотвари отново възприе обичайното си мило отношение към него и сякаш забрави за случилото се. Хари зачака покана за някоя от малките му вечерни веселби, твърдо решен този път да приеме, дори и да се наложи да отложи тренировка по куидич. Забеля обаче, покана не идваше. Хари провери как стоят нещата при Хермайони и Джини. И те не бяха получавали покани и доколкото знаеха, същото важеше и за останалите. Хари неволно се запита дали това не означава, че всъщност Слъгхорн не е чак толкова разсеян, колкото изглежда, и е решил да не дава на Хари други възможности да го разпитва. Междувременно, библиотеката на Хогвартс беше подвела Хермайони за пръв път, откакто я ползваше. Беше толкова стъписана, да дори забрави, че е сърдита на Хари заради номера с безуара. Не намерих нито едно обяснение какво всъщност правят тези хоркрукси, сподели Хермайони с него. Нито едно! Претърсих от край до край недостъпния отдел. Нищо! Дори в най-ужасните книги, където ти казват как да забъркаш най-чудовищните отвари. Единственото, което открих е това. В предговора към най-черните от всички черни магии. Чуй, за хоркрукса, най-зловещото от всички магиоснически изобретения, тук няма да говорим изобщо и да даваме напътствия. Защо тогава го споменават? Попита момичето нетърпеливо и затвори с трясък старата книга, при което тя нададе призрачен вопъл. О, я млъквай! Сгълчая Хермайони и я пъхна обратно в чантата си.
Дойде февруари и снегът около училището се стопи, за да отстъпи място на дъждовно, мрачно и безрадостно време. Замъкът беше похлупен с мораво-сивкави облаци. От неспирния леден дъжд моравите станаха хлъзгави и се разкаляха. Вследствие от това първият урок по магипортиране за шестокурсниците, насрочен за събота сутринта, за да не се пропускат обичайните часове, се състоя в голямата зала, а не в парка. Когато Хари и Хермайони дойдоха в залата, Рон беше слязал с Лавендър, те видяха, че масите са изчезнали. Дъждът шибаше по високите прозорци, а по омагьосения таван горе се кълбяха черни облаци, когато учениците се събраха пред професорите МакГонагол, Снейп, Флитуик и Спраут, ръководители на домовете, и пред дребен магьосник, за когото Хари предположи, че е инструкторът по магипортиране от министерството. Той беше странно безцветен, с прозрачни мигли, рядка косица и безтегловен вид. Сякаш и най-малкият повей на вятъра ще го отнесе. Хари се запита, защо изглежда такъв безплътен? Дали защото постоянно се магипортира? Или защото именно такова крехко телосложение е най-подходящо за човек, решил да изчезне? Добро утро! Поздрави магиосникът от министерството, след като всички ученици се стекоха и ръководителите на домовете призоваха към тишина. Казвам се Уилки Туайкрос и през следващите 3 месеца ще ви бъда инструктор по магипортиране от министерството. Надявам се през това време ще успея да ви подготвя за изпита. Малфой, не говори и внимавай! Изрева високо професор МакГонагол. Всички се обърнаха. Малфой се беше изчервил като рак и изглеждаше в бесен, когато се отдръпна от краб. Очевидно двамата се бяха карали шепнешком. Хари хвърли бърз поглед към Снейп, който също изглеждаше ядосан. Хари обаче предположи, че това се дължи не толкова на непослушанието на Малфой, колкото на факта, че МакГонагол е направила забележка на ученик от неговия дом. До тогава мнозина от вас навярно ще бъдат готови да вземат изпита, продължи Туайкрос, сякаш изобщо не са го прекъсвали. Както сигурно знаете, обикновено е невъзможно да се магипортирате вътре в Хогвартс. Директорът развали магията само за голямата зала и само за 1 час, за да можете да се упражнявате. Позволете ми да наблегна, че извън стените на залата няма да можете да се магипортирате и ще бъде неразумно да опитвате. А сега, застанете така, че всеки да има пред себе си 1,5 метра празно пространство. Всички се засуетиха и заблъскаха, като си подвикваха никой да не им се пречка в пространството. Ръководителите на домовете тръгнаха сред учениците, като разрешаваха споровете и определяха кой къде да застане. «Къде отиваш, Хари?» – попита Хермайони. Той обаче не отговори и забърза през гъмжилото покрай професор Флитуик, който правеше пискливи опити да подреди неколцина от шестокурсниците в Рейвънклоу, напиращи да застанат най-отпред, и покрай професор Спраут, която строяваше хафълпавци в права редица и като заобиколи Ерни Макмилън, се озова зад всички и точно зад Малфой. Той се възползваше от всеобщата суматоха, за да продължи караницата с краб, който беше на 1,5 метра разстояние и изглеждаше разбунтуван. «Не знам колко още! Ясно!» заяде се Малфой, който не подозираше, че Хари стои зад него. «Оказа се, че трябва повече време, отколкото си мислех!» Краб отвори уста, но Малфой изглежда се досети какво се кани да му каже. Виж какво, краб, не ти влиза в работата какво правя. Вие с гол ще изпълнявате каквото ви е наредено и ще бъдете на штрек. Лично аз обяснявам на приятелите си какво смятам да правя, когато ги карам да бъдат на штрек, рече Хари достатъчно силно, за да го чуе Малфой. Драко се обърна кръгом, а ръката му се стрелна към магическата пръчка.
Точно тогава обаче и четиримата ръководители на домове изкрещяха: «Тишина!» Всички млъкнаха отново. Малфой бавно се обърна напред. «Благодаря ви!» рече Туайкрос. «И така!» Той замахна с магическата си пръчка. На пода, пред всеки от учениците, тутък си се появи старовремски дървен обръч. «Когато се магипортирате, важно е да помните трите П», оповести инструкторът. «Посока, постоянство, последователност. Стъпка първа. Насочете неотклонно мислите си към посоката, на където искате да се магипортирате», обясни Туайкрос. «В нашия случай, към вътрешността на обръча. А сега, ако обичате, съсредоточете се върху посоката». Мнозина започнаха да се озъртат крадешком, дали останалите гледат към обръчите си. После побързаха да направят каквото им е обяснено. Хари се вторачи в кръгчето прашен под вътре в обръча и се постара да не мисли за нищо друго. Това се оказа невъзможно, защото продължаваше да се чуди какво толкова върши Малфой, да се налага някой да е на штрек. «Стъпка втора», каза Туайкрос. «Насочете постоянството си, така че да изпълни пространството, което сте си представили. Нека силното ви желание да проникнете в него се плисне от ума ви и да обхване и последната частица в тялото ви». Хари хвърли с Кришум един поглед наоколо. Малко вляво, Ърни съзерцаваше своя обръч толкова съсредоточено, че беше поруменял. Изглеждаше така, сякаш се напъва да снесе яйце с големина на клофъл. Хари едва се сдържа да не се засмее и побърза да насочи отново погледа си към своя обръч. «Стъпка трета», провикна се Туайкрос. «Но само след като ви дам знак. Завъртете се на място, усетете как прониквате в небитието и се придвижвате с последователност. Броя до три. Хайде! Едно!» Хари отново се огледа. Мнозина очевидно бяха притеснени, че ги карат да се магипортират толкова бързо. «Две!» Той пак се постара да насочи мислите си към обръча. Беше забравил какво означават трите П. «Три!» Хари се завъртя стремглаво на място. Изгуби равновесие и на смалко да падне. И не само той. Залата внезапно се напълни с залитащи хора. Невил се просна по гръб. Ърни Макмилан пък направи нещо като пирует, скочи вътре в обръча и потръпна от радост, докато не зърна Дин Томас, който се превиваше от смях срещу него. «Не се притеснявайте! Не се притеснявайте!» прикани спокойно Туайкрос, който очевидно не беше очаквал нищо по-добро. «Наместете, ако обичате, обръчите и се върнете в първоначалното положение!» Вторият опит не беше по-сполучлив от първия. Третият беше също тъй плачевен. До четвъртия не се случи нищо вълнуващо. При него екна смразяващ писък като от болка. Всички се обърнаха ужасени и видяха, че Сюзан Боунс от Хъфълпаф се клатушка вътре в обръча, а левият и крак още си стои на метър и половина, откъдето беше започнала. Ръководителите на домовете се скупчиха около нея. Чу се грохот, вдигна се облаче мора в дим и след като той се разсея, хлипащата Сюзан пак се бе съединила с крака си, но продължаваше да гледа ужасено. «Наблюдаваме разцепване или отделяне на една или друга част от тялото», обясни без следа от притеснение Уилки Туайкрос. «Случва се, когато съзнанието не е достатъчно постоянно. Трябва непрекъснато да сте съсредоточени върху посоката и да се движите без да бързате, но с последователност. Ето, така». Туайкрос пристъпи напред. Завъртя се леко на място с протегнати ръце
и изчезна във вихъра на мантията си, за да се появи отново в дъното на залата. Не забравяйте трите П, подкани той. И опитайте отново. Едно, две, три. Цял час по-късно, разцепването на Сюзан пак си оставаше най-интересното случило се на урока. Твайкрос обаче не изглеждаше обезсърчен. Докато пристягаше на металото около врата си, каза само: до следващата събота и не забравяйте. Посока, постоянство, последователност. След тези думи замахна с пръчката, направи на обръчите заклинание за изчезване и излезе от залата, придружавана от професор МакГонагол. На мига настана врява. Всички тръгнаха към входната зала. Как се справи? Попита Рон, който бързаше към Хари. При последния опит ми се стори, че усетих нещо. Леко гъделичкане по ходилата. Сигурно маратонките са ти малки бон-бон, подметна глас зад тях и Хермиони ги подмина величествено с ехидна усмивка. Аз пък не усетих нищо, призна си Хари, без да обръща внимание, че са ги прекъснали. Но от сега това не ме вълнува особено. Как така не те вълнува? Не искаш ли да се научиш да се манипортираш? Изуми се Рон. Не умирам от желание, честно. Предпочитам да си летя, отговори Хари, като погледна през рамо къде е Малфой и ускори крачката, защото бяха стигнали до входната зала. Виж какво... Хайде малко по-бързо, искам да направя нещо. Озадачен, Рон го последва на бегом обратно към Грифиндорската кула. За кратко бяха задържани от Пивс, който беше залостил една врата на четвъртия етаж и отказваше да пуска учениците, докато не си подпалят гащите. Хари и Рон обаче просто се върнаха и минаха по един от проверените преки пътища. След 5 минути вече се прекачваха през дупката в портрета. Е, ще ми кажеш ли какво правим? Попита леко задъхан Рон. Първо да се качим, отсече Хари. Сетне прекоси общата стая и мина през вратата на стълбите към момчешките спални. Както се беше надявал, спалното помещение беше празно. Той припряно отвори куфара си и затършува в него, а Рон загледа нетърпеливо. Хари! Малфой използва Краб и Гойл за охрана. Току-що се скара с Краб. Искам да разбера... Аха! Беше намерил каквото търсеше. Сгънат на квадрат, наглед празен пергамент, който той изглади и почука леко с върха на магическата си пръчка. Тържествено се кълна, че ще върша пакости. Ако не аз, то при всички случаи Малфой. Върху пергамента веднага изникна хитроумната карта. На нея най-подробно бяха изобразени всички етажи в замъка и по тях пъплеха мънички черни точици с написани до тях имена на обитателите на Хогвартс. Помогни ми да открия Малфой, нервно подвикна Хари. Опъна картата върху леглото си. Двамата с Рон се надвесиха над нея и затърсиха. Ето го, възкликна Рон след около минута. В общата стая на Слидеринци. Виж. Заедно с Паркинсън, Забини, Краб и Гойл. Хари погледна разочарован картата, но веднага се окупити. Е, от тук нататък ще го държа под око, заяви той решително. И още щом го засека да се навърта някъде, а Краб и Гойл да пазят отвън, замятам се с добрата стара мантия невидимка и отивам да видя какви... Той замълча, защото в стаята влезе Невил, който внесе със себе си силна миризма на изгорял плат и се зае да рови в куфара си, за да търси нови гащи. Въпреки решимостта си да спипа Малфой през следващите 2 седмици, Хари нямаше никакъв късмет. Взираше се в картата възможно най-често. Понякога дори правеше между часовете излишни посещения в тоалетната, за да я разглежда. Но нито веднъж не видя Малфой да върши нещо подозрително. Вярно, засече Краб и Гойл да се придвижват само двамата из замъка, по-често от обикновено, и понякога да спират и да чакат в безлюдни коридори.
Но Малфой не само, че не се забелязваше наблизо, а направо бе невъзможно да бъде открит на картата. Това си бе изключително загадъчно. Хари се зачуди дали всъщност Малфой не напуска територията на училището, но не проумяваше как би могъл да го направи при тези крайно строги мерки за сигурност вътре в замъка. Единственото, което му хрумваше, бе, че просто не може да открие Малфой сред стотиците черни точици върху картата. Колкото до това, че Малфой, Краб и Гойл преди не се разделяха, а сега не бяха непрекъснато заедно, е, такива неща се случват, когато хората пораснат. Хари помисли с горчивина, че Рон и Хермайони са живото доказателство. Февруари вече се изнизваше. Наближаваше март, а времето си беше същото. С тази разлика, че освен дъждовно, стана и ветровито. За всеобщо възмущение, на дъската за обяви в общата стая се появи съобщение, че следващото посещение в Хогсмийд е отменено. Рон беше бесен. «Падаше се на рождения ми ден!» възнегодува той. «Очаквал го с нетърпение!» «Но не е изненада», напомни Хари. «След случилото се с Кейти, тя още не се беше върнала от Свети Манго. И не само това. В пророчески вести се съобщаваше за още безследно изчезнали, включително роднини на ученици в Хогвартс. Но сега единственото, което мога да очаквам, е тъпото магипортиране», нацупи се Рон. «Страхотен рожден ден, нямам що». И след третия урок магипортирането си оставаше все така трудно, макар че още няколко души бяха успели да се разцепят. Витаеше все по-натрапчивото усещане за безсилие и мнозина се настроиха срещу Уилки Туайкрос. И трите му «П» вдъхновили не един и два негови прякора, най-учтивите сред които бяха Пръднята и Павияна. «Честит рожден ден, Рон!» поздрави го Хари, когато на 1 март бяха събудени от Шеймъс и Дин, поели шумно за закуска. «Ето моя подарък!» Той метна към леглото на Рон пакет, който се приземи сред малката купчинка други подаръци. Хари отсъди, че през нощта са ги доставили домашните духчета. «Ура!» рече сънено Рон и докато разкъсваше хартията, Хари стана от леглото, отвори куфара си и се зае да търси хитроумната карта, която старателно криеше след всяка употреба. Извади половината неща от куфара, докато я открие под сгънатите на клъпце чорапи, където пазеше и шишенцето с отвара за късмет Феликс Фелицис. «Така...» прошепна той и се върна заедно с картата в леглото, където я почука тихо и промолви: «Тържествено се кълна, че ще върша пакости», за да не го чуе Невил, който точно в този момент минаваше покрай долния край на кревата му. «Страхотни са, Хари!» възкликна радостно Рон, като размаха чифта нови ръкавици за куидичен пазач, които Хари му беше подарил. «За нищо!» отвърна разсеяно Хари, докато се взираше в спалното помещение на Слидеринци с надеждата да види Малфой. «Я... май не си е в леглото?» Рон не отговори. Беше погълнат от подаръците, които разопаковаше, и от време на време се провикваше доволно. «Тази година не мога да се оплача!» оповести той, вдигнал тежък златен часовник със странни символи по края и мърдащи звездички вместо стрелки. «Виж какво са ми подарили мама и татко! Леле, мисля и до година пак да навърша пълнолетие!» «Страхотен!» измърмори Хари, като удостои избегал поглед часовника и отново се взря още по-съсредоточено в картата. Къде ли беше Малфой? Май го нямаше и на масата на Слидеринци в голямата зала. Значи, не беше отишъл на закуска. Не беше и при Снейп, който си седеше в кабинета. Нямаше го и по туалетните, и в болничното крило. «Искаш ли?»
попита Рон с пълна уста и му поднесе кутия шоколадови пияни котли. Не, благодаря, отказа Хари след като вдигна очи. Малфой отново е изчезнал. Невъзможно, възрази Рон, после лапна втори шоколадов бомбон и стана да се облече. Хайде, ако не побързаш, ще се наложи да се магипортираш на празен стомах. Всъщност, така може би е по-лесно. Той погледна замислено кутията пияни котли. Свира мене и си взе трети. Хари почука с магическата си пръчка по картата и пошушна: пакост извършена. Макар че не беше извършена никаква пакост, после умислено се облече. Трябваше да има някакво обяснение за периодичното изчезване на Малфой, ала Хари просто не се сещаше какво може да бъде то. Най-добрият начин да установи беше да го проследи. Това обаче бе трудно осъществимо дори с мантията невидимка. Нали имаше часове, тренировки по куидич, домашни и магипортиране. Нямаше как по цял ден да дебне Малфой из училището без да забележат отсъствието му. Готов ли си? Попита той Рон. Беше преполовил пътя до вратата на спалнята, когато забеляза, че Рон не се е и помръднал дори, а се е облегнал на подпората на балдахина и със странно отнесено изражение на лицето гледа мокрия от дъжда прозорец. Рон, закуска? Не съм гладен. Хари се взря в него. Ама, нали сам каза... Добре де, ще сляза с теб, въздъхна Рон. Но няма да ям. Хари го изгледа подозрително. Току-що излапа половин кутия пияни котли. Не заради това, въздъхна отново Рон. Ти няма да разбереш. Така си е, потвърди Хари, макар и озадачен, и се обърна да отвори вратата. Хари, повикна го внезапно Рон. Какво? Хари, вече не издържам. Какво не издържаш? Попита той вече определено разтревожен. Рон беше пребледнял и изглеждаше, сякаш се разболява. Не мога да спра да мисля за нея, сподели Рон хрипливо. Хари го зяпна. Не беше очаквал точно това и не беше сигурен дали му се слушат такива работи. Може и да бяха приятели с Рон, но ако той започнеше да нарича Лавендър влюбендър, Хари щеше да бъде принуден да се намеси. И защо това ти пречи да закусваш? Попита Хари в опит да влее капка здрав разум в цялата тази неразбория. Според мен, тя и не подозира за съществуването ми, махна отчаяно с ръка Рон. Със сигурност знае за съществуването ти, възрази смаян Хари. Нали постоянно ти се натиска? Рон примига. За кого ми говориш? А ти за кого ми говориш? Подвикна Хари с все по-силното усещане, че разговорът си е направо налудничев. За Ромилда Вейн, промълви Рон, при което цялото му лице грейна като озарено от лъч най-чиста слънчева светлина. Гледаха се близо цяла минута, докато накрая Хари попита: това е шега, нали? Ти се шегуваш? Мисля, Хари, мисля, че обичам. Задави се Рон. Добре, обичаш, каза Хари, след което отиде при Рон, за да види отблизо изцъклените очи и бледото му лице. Добре, я го повтори сега със сериозно лице. Обичам я, изхлипа Рон. Виждал ли си косата й? Черна такава, лъскава. И се люле като куприна. Ами очите й, големите й черни очи. Ами... Наистина е смешно, рече нетърпеливо Хари. Но хайде стига с тия шеги, чули? Понечи да излезе,
и беше направил две крачки по посока на вратата, когато някой го врасна с все сила под дясното ухо. Той залитна и се обърна кръгом. Ронтък му беше дръпнал и умрук. Лицето му беше изкривено от ярост и се канеше да го удари отново. Хари посегна инстинктивно. Магическата пръчка беше извадена от джоба и заклинанието изникна в ума му несъзнателно. Леви корпус! Рон изпищя и петата му отново бе дръпната рязко нагоре. Той увисна безпомощно с главата надолу, а мантията му се смъкна около главата. Защо го направи? Ревна Хари. Защото я убили, Хари. Каза, че се шегувам. Изкрещя Рон, а лицето му постепенно почервеня до мораво от кръвта, която се беше стекла в главата му. Това е налудничаво, възкликна Хари. Какво те прихваща? Точно тогава видя отворената кутия шоколадови бомбони върху леглото на Рон и истината се стовари отгоре му с силата на върхлитащ трол. Откъде ги взе тези пияни кутли? Те са ми подарък за рождения ден! Развика се Рон, както се въртеше бавно във въздуха и се мъчеше да се откопчи. Предложих ти, не помниш ли? Взе ги от пода, нали? Бяха паднали от леглото ми. Пусни ме! Не са паднали от леглото ти, смутаняко, толкова ли не разбираш? Мои са! Извади ги от куфара, докато търсех картата. Това са пияните котли, които Ромилда ми подари преди Коледа и са натъпкани с любовен еликсир. Но от всичко това, Рон като че ли чу само една дума. Ромилда ли? Повтори той. Ромилда ли каза? Хари, познаваш ли я? Ще ме запознаеш ли? Хари се взря в клатушкащия се Рон, по чието лице се беше изписала невероятна надежда и едва се сдържа да не прихне. Една част от него, която беше най-близо до изтръпналото му от болка ухо, бе по-склонна да пусне Рон на земята и да го гледа как вилнее, докато любовният еликсир престане да действа. От друга страна обаче, двамата бяха приятели. Рон явно не беше на себе си, когато го нападна. И Хари си помисли, че би заслужил да го фраснат още веднъж, ако допусне Рон да се закълне на Ромилда Вейн във вечна любов. Да, ще те запозная, обеща Хари, а мислите му препускаха шеметно. Сега ще те пусна на земята, чули? Запрати Рон обратно на пода, където той се свлече с трясък, а ухото на Хари наистина страшно болеше. После обаче просто скочи ухилен на крака. Тя ще бъде в кабинета на Слъгхорн, заяви уверено Хари и тръгна пръв към вратата. Какво ще прави там? Попита разтревожен Рон и забърза, за да не изостане. О, взима допълнителни уроци по отвари. Хари започна да си съчинява каквото му падне. Дали да не помоля и аз да уча заедно с нея? Оживи се, Рон. Чудесна идея, отвърна Хари. Край дупката в портрета ги чакаше Лавендър. Усложнение, което Хари не беше предвидил. Закъсняваш, Бон-Бон, нацупи се тя. Приготвила съм ти подарък за рождение. Остави ме на мира, тросна се нетърпеливо Рон. Хари ще ме запознае с Ромилда Вейн. И без да й казва и дума повече, се промуши през дупката в портрета. Хари се помъчи да направи извинителна физиономия към Лавендър, но явно изглеждаше направо развеселен, защото тя се начумери още повече, след като дебелата дама се завъртя и затвори след тях. Хари се притесняваше малко, да не би Слъгхорн да е отишъл на закуска, но той отвори вратата на кабинета още след първото почукване. Беше по халат от зелено кадифе и с нощна шапчица в същия цвят изглеждаше доста сънен. Хари, изфъфли учителят. Много си поранил. В събота обикновено си поспивам до късно.
Професоре, наистина съжалявам, че ви безпокоя. Пошушна Хари възможно най-тихо. Арон застана на пръсти и се опита да надзърне през Слъгхорн в стаята. Но приятелят Мирон е глътнал по погрешка любовен еликсир. Нали можете да му направите противоотрова? Можех да го заведа и при мадам Помфри, но ни е забранено да държим у себе си каквото и да било от магийки, шегобийки, от Уизли и... Нали се досещате? Ще започнат да ни задават неудобни въпроси. Ти си голям майстор на отварите, Хари. Толкова ли не можеш да му забъркаш някакъв лек? Попита Слъгхорн. Смутолеви Хари. До някъде разсейван от Рон, който го ръгаше в ребрата и се опитваше да проникне на сила в кабинета. Никога не съм правил противоотрова за любовен еликсир и докато я приготвя, нищо чудно Рон да забърка някоя голяма... Точно тогава Рон неволно му се притече на помощ като простена. Не я виждам, Хари, той да не я крие! Срокът на годност на еликсира да не е изтекал. Попита Слъгхорн и огледа Рон с професионално любопитство. Колкото по-дълго ги държиш, толкова по-силни стават. Това обяснява много неща. Въздъхна Хари, който вече направо се бореше с Рон да не вземе да събори Слъгхорн на земята. Днес има рожден ден, професоре, добави Хари умолително. Ох, хайде! От мен да мине, влезте! Влезте де! Смили се Слъгхорн. Тук в чантата имам всичко необходимо. Противоотровата не е сложна. Рон нахълта в прекалено горещия задръстен с какво ли не кабинет на Слъгхорн. Препъна се в столче с пискюли за крака. Възвърна си равновесието, като стисна Хари за шията и изломоти. Тя не ме видя. Как залитам, нали? Още не е дошла. Успокои го Хари, докато гледаше как Слъгхорн отваря различни стъкленички и слага в кристално шишенце капка от едно, капка от друго. О, добре, рече разгорещен Рон. Как изглеждам? Много си красив. Увери го благо Слъгхорн и му подаде чаша бистра течност. А сега го изпи. Това е сиропче за нервите. Да си спокоен, когато тя се появи. Страхотно! Зарадва се Рон и шумно изгълта противоотровата. Хари и Слъгхорн не сваляха погледи от него. За миг Рон засия. После много бавно усмивката му помръкна и изчезна, изместена от пълен ужас. Отново си е нормален, нали? Ухили се Хари. Слъгхорн се изкиска. Благодаря ви много, професоре. За нищо, момчето ми. За нищо. Отвърна той, а Рон се свлече разгромен на едно кресло наблизо. Сега му трябва нещо за ободряване. Продължи Слъгхорн и се засуети около масата, отрупана с какви ли не напитки. Имам бирен шейк, имам вино, останала ми една бутилчица от лежала в дъбови бъчви медовина. Последната. Мислех да я подаря на Дъмбълдор за Коледа. Все едно. Сви той рамене. Дъмбълдор не може да съжалява за нещо, което не е получил. Защо да не я отворим и да отпразнуваме рождения ден на господин Уизли? Няма по-добър лек за любовните разочарования от хубавата напитка. Той пак се изкиска и Хари също се включи в смеха. След онзи ужасен опит да изтръгне истинския спомен от Слъгхорн, сега за пръв път оставаше почти насаме с него. Ако успееше да го задържи в добро настроение, ако пинеха достатъчно от отлежалата в дъбови бъчви медовина... И така, заповядайте.
рече Слъгхорн и подаде на двете момчета по чаша медовина, а после вдигна своята. Честит рожден ден, Ралф! Рон, пошушна Хари. Рон обаче май изобщо не чу на здравицата и вече беше гъвратнал на един дъх медовината. Мина най-много една секунда, точно колкото удар на сърцето, през която Хари разбра, че става нещо ужасно, а Слъгхорн изобщо не забеляза. За много години! Рон! Той беше изпуснал чашата. Понадигна се на футюйло, после се свлече, а крайниците му се затресоха неудържимо. От устата му започна да излиза пяна. Очите му щяха да изскочат от очните кухини. Професоре! Ревна Хари. Направете нещо! Но от шока, Слъгхорн явно не можеше и да помръдне, а Рон трепереше и не можеше да си поеме въздух. Кожата му посиняваше. Какво? Ама... зафъфли Слъгхорн. Хари прескочи ниската масичка и се завтече към чантата с съставките за отвари на Слъгхорн. Започна да вади бурканчета и турбички, докато стаята не се изпълни с ужасен гъргорещ звук. Рон се задушаваше. Точно тогава Хари намери каквото търсеше. Камъка, звит на спаружен бъбрек, който Слъгхорн беше взел от него в часа по отвари. Хукна обратно към Рон, отвори устата му и пъхна вътре безуара. Рон се разтресе целият и изхърка, а тялото му се отпусна и застина.